Здравейте на всички, аз съм NoTanks. Добре дошли в седми епизод на Doom Eternal. Месомелачката продължава машини, така че се настанете удобно, защото нашите приключения в света на Doom продължават. Мисля, че насам трябваше да отидем. Тук вече трябва да ни е отворено. Тук да ни чакат свинкстик. О, имаме някакъв бонус. Трябва да срежем и някой обаче. Добре, аз взех някакъв флат демидж, но нямам патрони. Това е ултимативно слабо. Но сега ще имам патрони и ще ви пръсна. Чакай да гледам да ги пръсна преди да умра. Става тук, бе! Бенджамин Лемберг! Джеф се включва. Поздрави машина, жив и здрав. Чакай, бе, то всъщност какво става тук? Тук някой почна да раздава някакви... Jetfire Pro почна да раздава... А защо Ламборджиев? Тук изведнъж стана някаква лудница. Да, той е единия подарък е към Ламборджиев. Шлеве дебни в задния двор. А другия е към... Гошо 233. Jetfire Pro, благодаря ти за подаръците машина. Жив и здрав и всичко най-най. Насам ли сме сега? Насам сме. О, сега се спомни го, докъде бяхме стигнали тук. Най-накрая сега може би ще стигнем до доктора, освен ако няма някаква друга схема. О, чакай да видим. Цик. This is Dr. Elena Richardson. Log entry 007. March 3rd, 2163. Много тихо стана, защото сме на Китай вече. Що нищо не напада, бе. Всичко е някакво мега чил. Оооо. Май само чил не е, майка. Кой знае какви неща ще имаш, щом не дава толкова гащите да запретне. Дайте да видим. Dr. Hayden's office laboratory is located at the top of this facility. Attention. Emergency protocols have been activated. Please exit the facility now. Така. Какво става, бе? Не съм свикнал да виждам хора в Doom. Моля, вижте го колко як това ключ. Ключ ли е, не ли? Тук в нас пак мирише на някакви уникално вкусни неща. Can I just say that it is an honor for me personally to meet you? Дам следващите да го срещнеш, е много приятно. Attention. Emergency protocols have been activated. Please exit the facility now. Ти какво всички си ли са ни фенове? We don't know how to access his main cortex. It's all alien. We couldn't figure it out. We have to prepare for his careful extraction. We were given specific orders. His life signal is barely readable. Warning. Demonic presence, threat level 5, entering main laboratory. Какъв е то? Някакво босче ли имаме тук? Аз нямам много патрони да живе. О, вижте как изглеждаме ние. Ай, какво ни стрелваме? Толкова са мои свински, бе. О, мародера. Defensive Powerhouse е манячето. Ако стоиме много близко, ще използва помпа. Ако стоиме много надалече, ще ни стрелва някакви ракети. Трябва средно. Аха. И може да го стреляме само когато светът чита в зелено. Супер уемс. Омага, еми. Аха, добре, добре. Уо-о-о. Чакай да вземе някакви патрони. Какво въгло?
Мале, брат, толкова му свикне, бе. Чакай, чакай, чакай. О, Алекс, чу! Машина, чакай, че... Тук е направо нещо страшно, бе. Не... Чакай, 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 чакай. Аре, бе, кажи, че... Не... Мале, мале, мале. Това наистина е някакъв пауърхаус. А между другото не е бос обаче, защото не му пише кръвта. Тоест това е просто някакъв чичо. Но е доста бърз. Според мен трябва просто да сме... Достатъчно бързи. Светиш ли в зелено? Да вземем патрони. Да. Много ме... Няма ли патрони с тия маняци? Аз съм убием. Тъп. Айде бе, маняк! Измъчено от вълци. Я да прочетем, бе, доста е сцепен то. А явно ще ги виждаме доста такива. Трябва да му свикнем. Но виж ли от втория път? Ааа! И тук ни свършва нивото. Аз мисля, че още ще цъкаме едно. Тук. Тук 5 от 10. Трябва да ги гледам тия чаленджове, ама забравям. По същия начин забравям и да гледам картата. Мене ми е по-скоро забавно зверското меленце. Добре, продължаваме напред директно. Какво ще кажете машини за качеството? Има ли разлика? По-добре, по-зле. Говоря за хората на стрима, които гледат. Without the priests, the demons will not consume Earth as the Conmaker had planned. But there is still one priest left, and I have lost his signal. I can no longer locate him. Dr. Hayden will be able to find him. Какво става тук, бе? Dr. Hayden is transferring himself into your ship's mainframe. The architect... Има екшен много, бате. Жив и здрав, всичко най-най. Чешко ми е. По-добре. По-добре от преди или по-зле? Жив и здрав ми физик, бачо. Благодаря ти за подкрепата. Поздравя на цялото семейство. Постепенно ще стигнем. Блин, отиваме на Марс, няма грижи. Бех агенцията ли, бе, батко? Дай го, бе! You can't just shoot a hole into the surface of Mars. The portal is ready. Изчезваме. Между другото, разни хора ми казаха, че тук имаме разни апгрейди, които може да вземем, някакви допълнителни бонуси. Трябва да ги разгледам, може да тия неща, ама наистина, мене меленцето ми е супер фан. И се фокусирам повече върху него. Я да видим сега какво. Към ядрото на Марс ли, бе, батко?
баба, демоните нападат. Анархистът ми е показател, защото той е като мен е такъв перфекционист. Защото пробвам нещо различно, батко, викаш не се размазва. Аз мислях, че повече ще се размазва, откакто по принцип стримва. Но да, ево, благодаря на всички за фидбек. Гледайте, като стане много меле отново, дали има... Как ви се струва? Маляк, мърдай от тук, защото аз съм шефа, разбираш. Ако реши, няма да взимаш заплата. Как взех го оръжието. Shoot a hole in Mars. Как ви звучи? Гледайте го как стреля. Аз не мога да мръдна в живота. Но трябва да направим дупка в Марс. Вие нали трябваше да ви дават боя, патрони. Я да ги видим, там ли ти имам? А, дава, да, дава. Защото специално си взехме от... О, тук има нещо, да? Някакъв... Тайните взимаме. Ела да пръснем газягата, бе, дете мое. Зарма, няма ли 200 лена, брин? Няма ли да направим? Разходихме се, дайте видим. Така е, момчета на сиреци. Абе, това е доста голямо, а? Не казвам, че то не е голям, но е голям. Ела тука, бе, големи йоу. Големи йоу. Идвам за... Идвам да правя дупка на Марс. Че съм паладял. Добре, бе, какви руни? Ние всички сме си купили тук. Дай това е. Топа на кека саундтрак. Аз дори не слушам такава музика, момчета и момичета. Уникално са се постарали, просто толкова приятно влизаш в игричката. То ти е някакво удоволствие да подуваш някакви свински да се става музичка. Виж, то направо и гаделичка душицата. Знаете ли какво? Имаше, за да мога да направим един апгрейд, трябваше да става първата... Първи удар. Чай, че не мога да си изкажа. Тук искам да направя нещо вместо да пръсна всички и не ми се получава. Да убиеме Рогана тоа. Който преди малко се опитва да постреля.
Айде, момче мое. Трябва много такива да убиеме с стики бомб, за да можем да си... О, баба демон ли видя? Така, тук имаме някакъв живот. Аз съм фул с гориво. Вече сме фул с патрон. Е, чакайте бе! Здравей, другарио! И музичката направо пръска. Мой! Я ли скокен зи? Low health, къде ми е кръвта? Дай кръв. Та, няма да умре вече, бе. Иде. Нещо много съм се фокусирал, бе. Ма това ми е много, защото ми е много готино. О, то спамва още ли? Няма проблема. Ела да разкриеме гръбчета. Е, не можахме да участваме в процеса. Това бази направо му пръснах на окото. Не е тъпи тия, да? Това беше то, да беше боси, бе? Да, бе. Чао го лопне. Чек, чек. Не то ме някак трябва да взема кръв от него, бе. 31 кръв. Не ме пипайте. Омера! Трябва патрони. Време е за калцаш. Къде си, другар? Рязан е на две кръв. Добре, взехме някаква кръв. Тогава взехме някакви неща. Той си нещо се окрути тук. А, добре. Просто музиката е страна. Айде, момче! Бам, бам! По главата! Малко да тръгнах да разтривам гръбчето и този е, че направо му пръзнеме главата. Тук ли ще тръгнем? Тук ли влизаме? Не! Не взема тук. О, бам! Искам навсякъде да пърчат месаци. Разбирате ли ме? Не дей да подскачаш, прилеп на лице. Добре, бе, чакай, бе. Аз трябва да се кача някъде така. Някакви неща се движат ли?
О, да. Така, да, да, да. Тук идваме, тук е това сега ще се вдигнем. Ооо, ще не. И там взимаме, взимаме бонус. Да, да, но това, аха. Ще кажа, това не ми помага, но сега видях кое ми помага. Как е усещането да размазваш изреди? Много е приятно усещането. Много е чил между другото. Игричките запалиха ми се гъщуците. Брат, добре, че това... Пръснах на по-бързо. А, тук е филм, че аз чухам. Куда, момчаце? Да, аз не съм много по... по гледането на карта. Съм по-младен. Oh my god. I'm telling you, he's on his way! I need you to... No! Just a second, he's on някакъв roller coaster. Оле, ле, гледайте, сега ще направим дупка в Марс, бе! Маши, кога сме правили дупка в Марс, освен с вас? Той определено иска да стреляме някакво. Какъв... Не издържам! Стреляме! Я да видим се. О май гъд! Пот е сет за self-destruct. We should move ahead. Ние направо си го взимаме с нас, нали? А така. Какво са, отиваме ли на Марс? Това е едно оръжие, което мога да избие супер много с един. Добре, няма нищо по-специално. Веднага ли ще го ползваме в дефигенцията или... Мисля сега да го пробваме. Майко виленце! Воу, вижте какво направихме. Уоу, аз поглеждам чата, маля, вижте към... Аз съм в шок. Вижте къде сме, бе, бате. Какво става, бе, адското е. Къде съм? А, то дава два пъти ли? Аз мисля, че дава само веднъж. Уу, леко. И затова... И затова умряхме. Какво става, мите? Къде е тоя същата? Да му обясня на него как стоят нещата. Окей. Що е заключено? Може би от някъде трябва да минем. Мале, колко е себена на тази игричка. Дука на Марс, бате, направих. Кой би предположил? О, имаме тотем. Къде?
бачите. Я се огледай какво. Има ли толкова към някъде? Какъв си ти е, брат? Това си ги тръгна за ще. Ах ти, без 100 теми, със 100 теми. Ще ги... Исто теми... А, ето го по тема, бе. Айде, не ли това всички. Е, баба, дема. Не, какво е? 18 кръв си тръгвам и си взимам гащ. Баба демон, че убивам. Да. Лего. Искам спокойствие и здрави гащи. Това ме бутава си. Лейко. Чай да го убиеме тоя мистици. Оу, шит, умряхме ли? О, зигне. Зигне някакви... специални гащи. Оооо! Тук ли влизаме? Това ли е дупката? Добър ден! Е, алто фану ли? Тук дали няма да има пак някакво бошче? Всички мисли, че ще тръгнаме надолу, ние се тръгваме на обратната посока също. Спрямо това, което си мисля. Тук ли натискам? А тук какво правим? Право арче си намираме. Бам. Access to surface gun bridge granted. Manual loading initiated. That is a weapon, not a teleporter. Няма време да пием един чичин. Демоните батане с път. Това ли не остана? Повече имаме всички руни. Само кръв няма да ги давам. Тук ли ми е таблото за гащи? The ion catapult is designed to use only approved UAC ammunition. Аз ще съм. Този ammunition. Изстреляме на Марс. Override loading sequence. Fire. 3, 2, 1. Ние ще подскачаме или какво? Идваме тук да прочистим тази станция. Мале, с тоя скин Дунслера е супер свински. Пичове... За някои неща не съм на 33 години. Много се кефа на игричката, не знам. За някои неща съм направил тренинг. Я да видим тук какво ни трябва. Тук ми свети зелено, а сам ли отиваме? А тук? Чето вземе някакви патрони. Тук можеш и нагоре да отидем. Пусти работа на това. Това няма ли сега да се подадете? Сега отидем от другите. Интересно. Чай сега.
скет. Релатив, здрасти, баце. Привет на всички други, които скачат сега. Не трябва тук отгоре да отива, а? Много патрони в подбива. Абе, мога ли това да го фанем и да го срежем? Адските. Добре, трябва някакви скоци, моци, боци, боци. Ей, как не го... Тук е по-ниско уж. А, но тук е това място, което не бяха, не? Да, и тук се завъртаме. Значи по-скоро трябва да се измислим от тук като рушка нагоре. Цак. Тук нещо не трябва да взимаме. Я изчезва с тия неща. Я тук имаме за блъскане, значи. Това е някакъв телепорт. Къде отиваме? На някакъв чалендж. Това сигурно ще е някакъв свинщина. Колко секунди? Добре, не искам точно с това. Чува да го куснем от това. Ааа, това е много яко. Шнеле да ядеш баща си, бе. Абе, нещо No Tank Secret-а ми вика това, брат. Да. Сега на къде сме, направо? И трябваше да оцелиме. Но ние всъщност... О, ма гъд, за някакви отбуди. Добре. Reach the portal. Аз къде ли не отидох, бате? Не е там където трябва, явно. Цак. Чай, че ще ми излезе. Не сам. Тук е много се председам, че ще падна. Там трябва да отида. И музиката е скандал. Тук май ниско ли слезнахме? Какво става? Май, май. Ще ми дава да се качим. Тук не дава ли да се насочим директно? Това не съм наясно кое, не сега ще го правя. Не, явно не е. Добре, значи не сме от там. Ай, ще пробваме... Не, това е страшно далеч. Тук има някакво отдолу. О! Ето това е схемата, а? Вуп. ОМГ. ОМГ. Не. Но.
Добре, предполагам, че тук ще ни е сейв. А, не, не е сейв. Окей. Това си извърта така, така. Е! Е, не! Това беше много слабо вече. А там е някакви баба демони, които ме преследват. Тоест не трябва значително по-високо да скочим. Ще това ме отблъска. Трябва да минем отстрани. Бац, аз си предснявам, че в тази игра ще ни убият някакви свингстери. И ни забиваме в някакви скокове. Тоест трябва сме от тази страна. Изи! Скараме къл от върхова. Тога... Омага! Тук почваме с умелачката. Ела тука, момче. Кво е това? Мозък ме. Чакай да убиеме тоя баба демон. И се тръгваме тук, защото стана някакво много натоварено момчето. Оставям ви малко в почивата. Extra life activated. Добре, ти е толкова се здрави, бе. Чори. Това не умира ли вече? О, добре, добре, добре. Ела тук баба демонче. Добре, че беше това на баба демона. Така. Сега останаха тия. Чакай, чакай. То не е лесно да си не е. Чакай. 21 противни. Или още малечета? Охо, Чичо Бико умира. А, така малко кръв. Не, само няма да умирам сега, че е. Пато, колко е здрав това, бе? Айде, пръскай се. Да е здрав, да е здрав. Колко да е здрав, бе? О, и си взехме точка за гащ. Тук ще ми халконтът ли е? Нямаме патрони, чакай. Плит. Трябваше да прочетем кодекса. Я чакайте.
Къде е? Не мародера. О. Къде беше то? Pain Elemental. Аха. Балиста. Тук се отваря вече. Но откъде трябва да мина, бе? Господин Баба Демон. Уши, тук май се търца кол. А, не, не става. Това е под контрол. Бугут. Извинявай, Чичо! Чай, че то ме пута, бе. О, Butterfly X машинка, извинявай, ама нещата са... Много добре, да ми вират по мое да си живи здрав! Друго е да си вкарам ракета в главата. Не ми е тук да бъде. Я да на хил. Добре, ще моли един единствен път да го оцелим това маняк. Тега, успокоиха ли се нещата? Butterfly Хикс 2 машина, благодаря ти за съба, да си жив и здрав, всичко най-най ти желая. Чакайте сега да видим тук къде отивам. Тук ще има някакво катерене. Чакай, че събирам руните на Чичути Иван. И после идвам при баща ти. Тук е какво спреш, бе? Трябва да убиеме... Колко е ли това? Аре, местер! Става тук, бе? Абе, някакви съп... Тайпове се случват. Блокашчето ли е в играта, бе, бранте мой? Че умирам. Букаш, че 7 месеца ли е? Кога станаха, бе, върто? Жив и здрав, благодаря ти много за подкрепата, всичко най-най желая. Сега. Аз мисля, че от тук е... О, какво прави тук, бе? Добре, бе, аз защо не мога да се тръгна от тук, бе? Или трябва... Филета! Слабо. Слабо. Сил. Падаме от ръба само заради това. Как има някакви си локи? О, магън с 7 подред. Времето върви наистина, ние сме все по-хубави и все по-млади. И аз все повече демони съм готов да избия. Здравейте, мили дами. Стигаме ли до Марс? Ожи! Бам! О! Това сме апгрейднали, значи апгрейдаме и това. Виж, всичко ми става по 2-2-2. Тук е трябва от него и друго. Само не искам... О, тук ще има...
предмет. Мале, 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 тук е нова година, бе! Аз къде отивам? Тук има някакви... О, не, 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 тук умира! Където и да отивам... Не трябва да е тясно. Той обицарката му ги е отнесено. Остана ме, нещо не мога да мърдам. Ела да кълцам. Ще ми трябва за плазмата. Кое е плазмата, бе, бе? Не е така. Ама и с това мога да ги прегоря. Мале, това е направо. Това е направо печен дриш. Тие като светят, какво? Появява се някакво смина вече. Тук имам ключове, ключове. Бате, моля да пуснем БФГ тука. Не е сериозно. А, къде трябва да тега? Там някъде. Давай да замъгнем да ги. О! Штракен Зи. I'm charting a flight path to Mars. Calculating thrust vectors. Launching in 3, 2, 1. Approaching planetary entry phase. Prepare for turbulence. Аз мога ли нещо да правя? Не. Отиваме на Марс машини. Аз гледам тази съм спуснал на телевизора. Ще добре се вижда. The lost city of the Beth. This was before your time in the Sentinels. The slipgate will take you to Sentinel Prime where the priest is hiding. Адското. Знаете ли какво обаче? Станаха почти 50 минутки, така че мисля да сложим край на този епизод на Думеца, но естествено веднага след него почваме още един, защото ми се избиват демони, плюс това току-що пристигам на Марс, такъв добре дошъл, искам да им кажа на всички свингстери тука. А вие машини, ако сте се изкефили на това епизод, ще цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало, ще се видим в следващия епизод, в който разходката ни до Марс продължава. Чао, чао от мен, всичко най-хубаво.